Прикрий си сърцето. Всеки има тревоги и грижи, и над всеки в небето на безкрайни гердани се нижат грамотевици, птици, снежинки и пух от тополи. Всеки знае какво е тъга и възторг, че е пролет. Всеки все пак е сам и протяга надежди и думи и се свива от срам и се прави на храбър и умен. Няма нужда и ти да добавяш към общата врява и въздишка, и паника, че устаряваш, и обиден сирак да посягаш с юмрук към звездите, да жужиш за вкуса на меда и кръвта да опиташ. За какво е това безразборно и бурно споделяне? Ти си градско дете на пазар сред животни и селени. Ти си хлебна труха, изтървана в завод за машини. Ти си пътник и много далече родината. Ти си чужд, неуместен и пак си еднакъв с всички. Ти си звук, изговорен погрешно, но звук си от сричка. То е толкова ясно и толкова неразбираемо, че животът е твой, ала само за малко, назаем. По-добре помълчи. По-добре помълчи. Съзърцавай. Съзърцавай. Гушни си детето. Гушни си детето. Между хора бъди. Между хора бъди. Но все пак поприкрий си сърцето. Все пак поприкрий си сърцето. Една от най-големите ни актриси, Стоянка Мутафова, е родена на 2 февруари през 1922 година в София. Баща е Константин Мутафов, е драматург в Народния театър. Роден е в град Русе, където малката Стоянка често гостува в своето детство. През 1941 тя завършва Първа Софийска девическа гимназия. После завършва Класическа филология в Софийския университет и Държавната театрална школа към Народния театър в София, както и театралния отдел на Академията за изкуства в Прага, Чехословакия. От 46-та до 49-та Стоянка работи в театър в Прага, а от 49-та година до 56-та в Народния театър. Тя е един от основателите на Държавния сатиричен театър, където работи от 56-та до 91-та, а след това в Драматичен театър Адриана Бодевска в Бургас. Стоянка Мутафова има 3 брака. През 46-та се жени за първия си съпруг, чешкия режисьор Роберт Роснер, когато е едва на 23 години, а той на 51. След брака отиват да живеят в Виена, а после заради неговата работа се преселват в Прага. Там Стоянка завършва второто си висше образование към театралния отдел на Пражката консерватория. Вторият и съпруг е Леонид Грубешлиев, по професия журналист и преводач. От него е и единствената дъщеря на актрисата Мария Грубешлиева Муки. Третият съпруг на Мутафова е Нейчо Попов. Той е актьор и режисьор. За него тя казва, че е любовта на живота й. Стоянка Мутафова е носител на всички престижни награди в държавата. Тя има десетки роли на театралната сцена и на големия екран, както и до днес може да бъде гледана в пиесите Столетие и Скакълци на сцената на сатиричния театър. Най-напред искам да кажа, че този букет е специално за теб от генералният директор на Българската национална телевизия, господин Коко Каменаров. Благодаря, господин Каменаров. От сърце благодаря. С големи адмирации, прегръдки и целувки. За нас първо да кажа е чест, че си тук. Благодаря ти. Говоря на ти, не защото фамилиарнича, а защото когато бях малко дете, попаднах в сатиричния театър като млада актриса и там Стоянка ме посрещна като майка. Така че ние сме играли заедно, имала съм това удоволствие, тази чест. Затова си позволих сега да говоря на ти. Чест е, че си тук. Благодаря ти, че дойде. Казваш така: родила съм се в монархия, живях в диктатура, сега сме демокрация, преживяла съм 3 обществени строя. А в кое време би
би искала да живееш, ако можеш сега да се пренесеш с машина на времето? Когато съм се родила. 20-те години на 20-ти век. Да. Дългите рокли. Дългите рокли. Баловете. Баловете, кристалните полюлеи. Нашите бяха всичките кристални и аз ги ползвах, когато играех с децата в двора, да се кижа с тях. Те се откачаха. Тук на ушите, тук като огърлите ги слагахме като украшение на роклята и така нататък. И до сега имам след бомбардировката, понеже къщата ни пострада. Една, запазила съм малко, но съм направила от два плика полилей, за да си го пазя за винаги, да го знам, че от моята къща. Тя беше голяма къща и беше на Дундуков ли беше? На Дундуков. С разкошни мебели, старинни, но една част е запазена. Всичкото, то добре, че ние се запазихме, защото нашата къща се срина до земята, а ние бяхме в мазето. Ние останахме под земята. И сутринта нас ни извадиха с кирки и с лопати от под земята и хванахме първия влак, който ни попадна на подуене. До там пеша, баща ми вече не беше добре, едва му вървеше, но полека-полека стигнахме, спяхме на Поповица, където кмета на Поповица беше на майка ми братовчетняк. И след което аз получих едно писмо от моя любим професор, професор Александър Балабанов, който в университета ми беше професор. Три висши образования имаш ти. Това е нечувано и невиждано. Особено за актриса в България. Това е невероятно. Това беше пожелание и настояване на баща ми, който беше против това да стана артистка. А самия той е завършил драматическо изкуство. В Италия и така нататък, обичаше театър, беше драматург в Народния театър, но сам го напусна, защото моя баща имаше страст към езиците и то новите и старите. Откъде ги беше научил, аз не знам, той беше просто такъв полиглот. Той знаеше даже арамейски език на Христос. Колко езика се говореха у вас? Свободно? Свободно. Майка ми и баща ми си говореха френски. Този език намразих завинаги. Затова, защото... Затова е бил тайния им език. За да не ги разбираш, нали? Аз така мислех. Да. А то е било заради домашната помощница. Тя да не ги разбира. Тя да не ги разбира. Тази ли същата, която ти четеше разкази от Троянската война за деца? Също, да. Еха. Първата книга. Първата книга ми беше, да, имаше едно издание, така, за ученици. Много я харесвах. Беше ми любимата книга. Чете ми я тая велика един път, втори път, трети, четвърти, пети, до тук и дойде. И ви каза да сменим не Троянската война. Обаче тя на место Патрокъл четеше Портокал. И от тогава в нашата къща, когато Велика трябва да купи портокали, ви каже, айде Велико, върви да купиш патрокали. Прочетох аз в твоята книга, че си се научила да четеш много рано. 4 към 5 години вече бе. И какво четеше? Извън протокалите? Ами най-напред прочетох Робинзон. Все момчешки книги. Все момчешки книги. И толкова много ми хареса, кое? Самотата на Робинзон. Аз от край време обичам да бъда сама. И каква ирония на съдбата е целият ти живот, да, тогава? Да, именно. Толкова обичам да бъда сама и тогава най-не съм сама. Ето снимки започваме да гледаме тук. Това е муката. Това е муката, това си ти. Това е, за какво се разказваш в Мадоната на спалните вагони, когато ти си подозирала, че е еротична литература? Да, да. Как я бях докопала тая книга, не знам. И като прочетох, бях в отделенията някъде. Ама четвърто някъде, така по-нагоре, по-някъде. Мадоната на спалните вагони. Викам, това ще е нещо. О, чакай, ще голяма да го прочета. Амур? Амур, да. И тайно. Бутнах го съм го под възглавницата. Добре, ама дигам температура през нощта. И майка ми идва, мери ми температурата, това, но и тя се е размърдала и изскочила от това. Майка ми вика, какво е тая книга? Нищо книга. Тая книга не е за тебе, моето мишце, и тя също не е знала каква тая. Я, от тогава цял живот я търси. Ама цял живот. Мадоната на спалните вагони. И спомням си по времето на комунизма. Влизам в една книжарница, казвам, да имате случайно Мадоната на спалните вагони. Как ще имаме, бе, другарко Мутафова? Невъзможно е. Викам, тя е още по-еротична, сигурно. Къде да я намеря тая книга? И то ми остана, не много ми дреме ме, че е еротична. Просто любопитството. Любопитството. Любопитството продължи да живее. Какво се оказа? Аз се намерих. Това е една политическа книга на един комисар техен, който се е загубил известно време и го търсят. И търсят Мадоната на спалните вагони, всъщност търсят този комисар.
В книжарницата са ми казали по политически причини, че не е подходяща. А аз го да имам в другия смисъл. По политически причини разбрах, че примерно си се интересува много от психология, от Юнг. Искала си да четеш такъв тип книги. Аз четох си тримата философия. Фройд, Юнг. Адлер, Юнг. Юнг, да. Фройд и Адлер ги намерих вече, открих, защото всичките телата ни библиотека отиде при бомбардировките. Но и питам, имате ли Юнг? Ма такъв няма, бе, другарка му тапа. Имате грешка, такъв философ няма. Не разбрах, че не разбирате, продават такива книги. А наистина ли баща ти е написал писмо до Витис, за да ги разубеди да не те приемат, ако кандидатстваш, защото иска да учиш сериозни неща? Да. Археология. Най-вече. Мене ми беше интересно, ама така да се занимавам, защото той много ме водеше по музеите. И аз му отговорих един ден, викам, бе, ти какво искаш, бе, да ме затвориш в някакъв музей там с едни счупени гръмци, викам, да се знае откъде са. Той не искаше да стане артистка, той ми каза, малко ме обиди по едно време, защото чудеше се какво да направи да ме разубеди. И ми каза, татко, пък не си и хубавичка, бе. Аз хубава не бях никога, но бях много чаровна. А как да, нали видяхме снимки? Ама си искала да бъдеш руса, а никога не си пробвала. Никаква боя на главата. Никога? Никога. А мама Катя каква беше? Като мене. Тази същата, дето е завършила Сурбоната. Същата. И се отказала от научна кариера и на 36 се оженила. Ама имаше много чар. Е, как няма да има? И много... Тя била много интелигентна жена. И чувство за хумор. Последно си я обичаше много. Аз един път му казвам, към, абе, що си заслужил жена за тази грозотия, какви красиви те ухажват. Той вика, като тая няма да намериш акъла и е... Красив ум. Да. Сперлите, винаги сперлите. Все сперли. Все са сперли. Тук си на 25 години или на 30 и сега си с тях. Тук съм на 40 и толкова години. Ама младолика много. Бях, ама вече не съм. Удъртях много. Добре, а първата ти стъпка на сцената... Първата ми стъпка на сцената е много смешна, е защото... В Копривщица. Да, в Копривщица Петя Увалиев веднага мазе. Той беше приятел на баща ми по италианска линия. Какво игра там? Е, какво Фревизор? Да игра? Аз бях дете още. В Ревизора не е малка роля. Естествено, свои... Не. Гола, ако се забелязала, много... Не... Жените не ги признава. Не. Там са силни мъжките роли. И Дуняшка без нито една дума. Сега аз викам, аз трябва да направя впечатление, бе. Не може така само да посещам гостите. Заповядайте. Най-напред поисках разрешение да ми позволят да носа едно котенце. Викам, мога ли да излизам с едно котенце? Разбира се, можеш. Все едно, че нищо съм казала. Веднага ми казаха, да. И аз взех едно малко котенце. Имаше един много гръмогласен, който играеше Кучкаров. Този, който хвали под кариосен за булката. Много гръмогласен. А пък Петю Валиев беше решил да бъде много модернист режисьор. И вика, посочи глобуса, защото дето играехме салона, имаше един огромен глобус. Посочи го и кажи, глобуса всички си. Викам, тук така ще падна и ще стисна котката и ще направя цирк. И така стана. Научах си, държах си мацата. В момента, в който той каза, глобус, аз си стиснах котката, нарече мяу, извръща. И цялото внимание. И отиде в публиката. Публиката стана на крак и почна да ръкоплеска. И моята, аз си постигнах целта. Абсолютно. Седнахме се това на една, да, вечера, Анна Каменова дава вечеря, хвали и всички викат. Мадоняшка, браво, Дуняшка, много хубаво игра. Ако съм играла под малата една котка да извръщи, много го измисли. Нали знаеш, като има животно и дете на сцената, да. Това да, е да. Абсолютно печеливш ход. Та голям успех. Страхотно. С Сърчеджиев. Черната работа вършеше Сърчо. И първата ми роля в Народния театър е Сърчо. И първата ми роля пак в сатирата, пак с Сърчо. Три излизания, първо, с него. Да. А дядо ти пък, аз извинявам се, че се връщам все към потеклото, дядо ти е завършил Робърт Колеж, да. И после в Англия, нали? Да. И отива, да. В Истанбул, невъзвръщенец става. Невъзвръщенец става поради Истанбулов. Да, обаче ти имотите оттам не си си потърсила. Не, той богат е бил, предприемач. Аз нищо не знаех, ни майка.
Половината Княжево беше наше. Две къщи имахме, имоти. Леля ми беше много алтна, всичко взема. Понеже мъжа ми беше отвратителен, тя го обичаше. И помоли майка ми всичко да й даде, защото ще я остави Андон. Какво е значението на тия неща за тебе? Материалните, парите? Абе сега започна да има, защото сега виждам какво значи. Па и сега като ни обраха особено. Те непрекъснато ви обират. Аз в тази връзка имам един подарък за теб, който твои големи почитатели и наши приятели от магазин SSG са ти направили. Това е едно златно колие за теб. Стояна, заповядай. Не думай, ма. За теб, Стояна, с много обич. Ох, че е... Благодаря. Много благодаря. Първото бижу след кражбата. Много се радва. Свирила си на пиано като малка? Свирих без мерак. А добре съм свирила и доглежда, защото аз свирих при Дора Горишлива, най-добрата приятелка на майка ми. Детето е способно и като мазима. Не съм почнала с Байер, както всички деца, а с Берингер. Това е първата разлика, за да се покаже, че аз мога повече. И наистина можех, но намразих пианото, именно поради тази преподавателка, която беше много взискателна. Аз не мога да понасям да ме накара да повтарям 1000 пъти едно и също упражнение. Да, господин Шишков, ето това е. Да. Слагаше бобчета на една страна и да ги премествам. Един ден фанах бобчетата, цялата шепа я фалих отгоре и си отидох. Свърших гимназията, хлопнах пианото и се свърши. Сега ме яд. Естествено. Още едно богатство, нали? Аз разбрах, че слушаш само класическа музика. Само класическа. Ами вкъщи така беше, бе. И майка ми, и баща ми, двамата пееха от опери, арии, не знам си къде. Те на майтап ги пееха. Но баща ти е бил приятел и с Елин Пелин, и с Яворов, пръв приятел, и с Пенчи Славейков. С Елин Пелин, да. С Славейков ни беше роднина, братовчет на баща ми. За мен той беше много интересен човек, много образован, много... Изключителен еродит, да. Изключителен, но с малко да вземе... Нобел. Нобел. Но не я довършва. Кървава песен. Това е била причината, казват. Дали ще да я вземе, не знам. Защото все пак сме България, нали? Сега ще чуем една песен, която много те разчувства. Може би защото, всъщност, ти си кръстена на Дева Мария. Аз съм Стояна Мария. Защото си била много малко бебе. И съм щяла да умра. Много хилава. И някакви близки на майка ми, на баща ми казали, кръстете го това дете, защото то си отива. Нека си отиде поне кръстен. Миличката. И тогава майка ми ми каза, като те кръстихме, ти като се опули, ти не беше същата вече. Да ядеш, И си да врънди се, както казвам. Ти са да врънди се. Така е станало след моето кръстене. Слушай сега. Сетих се за майка си. Тя пееше много хубаво. И на латински. Мерси много.
Много се разчувствах. Нужно ли е било през всичките години да прикриваш произхода си, ерудицията си, интелигентността си, за да те приемат по-лесно другарите? Горе-долу. Във Витит беше по-свободно. По-либерално беше. По-либерално беше и ние, понеже бяхме сатира, аз и Калоянчев излязахме по наше усмотрение, по наше желание от Народния театър, когато разбрахме, че Сърчо прави сатира. И двамата така седим в двора на театъра и си говорим, че... Защото беше един момент, театъра имаше разкошни артисти. Като почнеш от Сарафов, Петко Атанасов и така нататък. И въпреки това малко ми вече мирише на нафталин. И двамата си говорим, че една сатира би ни задоволила много повече, особено мене. Защото сатира е много мъчно да се играе. Само комедия е много плоска работа. Аристофан пише комедия и сатира. Облаци, вземете. Ми те се карат, бият, плачат, радват, се смеят. Те са живи, живи същества. Той дава живот на тези облаци. Има живот, има и смях. И интелигентният артист, естествено, иска да, такова и, нещо. Отидохме при Сърчо с много плахо така. Сърчо беше, не вземеш ли? С отворени обятия, рече Сърчо. Ей, викам, бей, трети път съм при Сърчо. И ми направи силно впечатление в Прага, като заминаваш. Това е, когато вече се залюбваш с твоя първи мъж, Роснер. Заминаваш след него в Прага, пак учиш и там, да. Играеш, имаш роли на сцената в Прага, на да. Чист чешки език без никакъв акцент. Да. Супер! Интелигентна жена. Много интересно беше, че в Мизантроп на Молиер, като ме разпределиха, аз още не знаех добре чешки. И бях трета. Три. И когато имаше едно представление, на което трябваше да бъдат всички официални лица, министри и нашия министър на просветата, на първо място ме сложиха мене. Аз щях да полудея. Викам, чакай сега, това тактика ли е? Защото съм българка ли? А чехите са големи шовинисти. Освен това големи театрали. И театрали. Знаете ли какъв театър има? Аз се оплаших. Викам, тук има някаква фатка. Някакъв номер. Правят реверанс на България чрез мен. Не може да бъде друго. Така го приех. Но изглежда двояче много. Едни стати, едни... Съжаляваш ли някога, Робертс, че не остана? Много съжалявам. Сбърках, голяма грешка направих. Всъщност ти тръгваш да разкажем нашите зрители, които още не са чели книгата «Добър вечер, столетие е моя». Аз се препоръчвам горещо, че ти тръгваш по любов след Роснер. И то с каква любов? И се връщаш обаче пак по любов. Не по любов, на сила. Това е вторият ти съпруг, бащата на Муки. Бащата на Муки. Който всъщност те връща от Прага и те взима от замъка на Роснер, защото там живееш в замък, нали? В Силезия там, където се е родил той. Между иначе Австрия живеехме в Прага. Да, в Прага. Да. В този приказен град. Град не засегнат от войната. Не засегната от бомби столица. И хората много честни и почтени. Когато аз пристигнах в Прага, и влизам в трамвая, за да отивам. Знам адреса на Роберт, защото той е чакал. Той тръгва преди теб. Ти пътуваш с влак 8 дни. Той е някаква страшна епопея, нали така? Страшна, да. А той принудително заминава, защото е евреин. Защото е евреин, точно така. И не ти го е признал. Много смешно беше как се оженихме чрез писмо. Той ми пише писмо, че е евреин и че няма да ми се сърди, ако аз си запазя моята вяра. Аз съм толкова религиозна, колкото... Не си ли религиозна? Не. Но... Не става ли с възрастта човек по-религиозен? Опитвам се. Ето го, Нейчо. Нейчо. Да. Третият мъж на Стояна. Да. Какво е любовта? Най-голямото, най-хубавото, най-значителното нещо в живота. Какво е тя? Страст ли е? Еротика ли е? Всичко. Приличане на умове ли е? На души ли е? Това, което го казваш, всичкото вътре влиза. Аз с прост човек не мога да бъда, но не мога да бъда и с... Само да е добър. Трябва да има характер. Трябва да има характер. А какво убива любовта? Ревността ли? Състезанието ли? Бита ли? Ниското самочувствие, може би? Защото ти си толкова изявена и толкова талантлива. Не, и двамата души, до които съм била женена, нямаше с какво да... Те ти отидоха така. Роберт ме чакаше да се върна.
А докато се върна детето порасна, те не пускат детето. Муки. Не може да излезе от София, от България. И това ме задържа тук в България. Общото ти съжителство с тримата ти мъже не е трябвало толкова, колкото съжителството ти с един човек, който се оказа най-важен в живота ти. Муки! И да, и това е дъщерята на Стоянка, Мария Горбашлиева. Муки! Здравейте! Четох, мила Муки, в началото на книгата на Стоянка, на вашата книга, едно обяснение в любов, че винаги си си мечтала да изживее живота си с майка си. Това не се среща всеки ден. В смисъл, повечето деца, като станат на една определена възраст, търтат да бягат от родителите. Да, ама това е верно, което каквото си пожелаеш, винаги ти се сбъдва, затова внимавай какво ще си пожелаеш. Да, ама така е. Аз си го пожелах и не съжалявам, че се сбъдна. И какво вие сте си? Двечките живеете заедно, пътувате заедно, представяте книгата заедно, нали така? И книгата представяме заедно, защото аз се вода автор на книгата. Да. Мен винаги ми е било интересно, като човек-дете на такава фурия, на такава звезда, за времето си и до ден днешен гигантска, може би най-голямата в България. Айде да не слагаме етикети, но... Да. На, това е винаги едно живеене в сянка. Естествено, и е кръст, това, и е съдба. Това го знаят всички абсолютно, че съм в сянка и аз си го знам. Но ти я подкрепяш и много се обичате. Сега вече я подкрепям, да. Сега вече те подкрепя. Но преди това тя ме подкрепяше много. Въобще се подкрепяме взаимно. Не можем една с друга, не можем и една без друга. Има един много хубав разказ за някакъв момент, 90-те години, когато оставате без пари и живеете в вилата ви в Драгалевци, копаете земята, едва ли не се храните с киселец и с лапът, защото бяха бедни години. Имаше такъв един момент, обаче бяхме млади. Това е много по-отдавна и просто по-лесно. Когато си млад, нещата се понасят по-лесно. Така е. Да, беше, но да ти кажа, бяхме много щастливи. Аз мисля, че бяхме по-щастливи от сега. Много беше хубаво. Много. Много. Много хубаво. И двете на вилата, която продавахме, не можем да го преживеем и това нещо все още. Виж снимка показват. Момиче малко с две опашки. Не съм малка, тук съм на 30 и няколко години. Така ли? Изглеждаш малко. Да, тук съм вече актриса в Младежкия театър. Ние намерихме едни откази, които се появяваш и ти. При Невена Коканова. Точно така. Знам го, помна го. Ми не ви прилича, мамичко, без държа. За да ви приличаш, очите ви трябваше да бъдат съвсем. Невена Коканова, Стоянка Мутафова. Млади жени. Мамаченка, ти говориш, винаги глупо съдиш. Аз никога в своя живот не съм била дала купа. Никога! Винаги съм била рада пиха и смятам да остана такава до края със своя пиха. Каква е звително дама пика? Мамо, пак те търсят по телефон. Хап! Видя ли се колко си хубава? Знам се, бе! Какво дете съм? Какво говориш? Невена Коканова. А Стоянка разказва в книгата как и двете са ви някакси за една вечер накарали да влезете в партията. Много е била смешна тази история. Казаянче беше партиен секретар. Да, за един час. И доде и вика, ти ставаш партийка, ти ставаш партийка. Ние се опулихме и двете. Много подходящи сте били и двете, да. Невена, с хубаво потекло въобще. Каква партийка ще ставам аз? Баща ми вчера излезе от лагера. Викам, трайта, ами това е. Така станахме партийки, но и двете не си скъсахме партийния билет. Както направи, няма да му кажа името, един наш колега, който от такова потекло. Скъса си партийния билет пред всички. Моя седи. Била съм член на партията, да. Няма да го търка. Как мога? Може да кажа не, ама... Сега ще пусне ми се с Татяна Лолова подобен диалог. Вие говорихте езопов език? Ето ги. Виждате. Е, най-после. Какво казват, мама? Коля, се кажи, мама, че е тук. Мама, да ли пати до белозите? Мила, то сигурно те възприемат.
твоя баба. Легендарни са тия години в сатиричния театър. Вие бяхте място, където хората отиваха да чуят истината. Да. Доста смели неща се говореха от онази сцена. Доста, доста. Не, така ние и по този начин така се оправдавахме, като стане много напечено. И чакайте, това е сатира. Тъгуваш ли по социализма по някакви причини? Тъгувам за младостта си. Това е друго, да. Тя мина по време на социализма. А, аз не бях зле, не мога да се оплача. На по-така известни артисти, които си гледаме работата и да, нищо не направиха хората сега, което е верно, верно. Но разбира се, винаги съм си спомняла и за миналото. Други хора, друг вид интелектуалци имаше и писателите бяха други. Абе, бяхме го приели. Аз не мога да си представя, че ще стане промяна някаква. За мен е дойде това така, толкова изненадващо. А във вашия живот кога се появи всъщност Нейчо Попов вече? Ами в нашия живот, аз да кажа, случи. Нейчо Попов се появи аз, когато играха Баня двамата в Стоянка. Първото представление на Сатирата. Първото представление. И си спомням, че Стоянка ме попита. Тя преди това имаше с Лео Комфорт и връзка. И ме попита: Муки, за кого искаш да се ожена? За Чичо Нейчо или за Чичо Лео? На което аз отговорих за Чичо Нейчо, но като порасна аз да се ожена за него. Страшно много се обичахме с него. Аз много тежко преживях загубата. Защото аз бях на 22 години и завърших в живота точно. И точно когато имах нужда от опора, защото той ми беше голяма опора, аз го загубих. А ти питаш ли я, когато имаш любовни въпроси? Тя те е питала тогава. Ам, че аз всичко казвам. Абсолютно всичко си казвам на нея. Вие си споделяте и сте приятелки. И тя винаги не ги харесва, с изключение на един, Саша Балкански. Е, там съжалявам. Там съжалявам. Никога не ги харесва Стояна. Тя е Стояна, да. Защо? Защото Стояна, ние сме едно цяло и майче Стояна е главата на цялата работа. Аз съм разрешила. Водолей. А Муки, ти каква са? Овен, бе. Ти ме командваш, ме. Сега вече са командно, защото да разбрах къв си. Вие си имате разработена сцена, такава на лек конфликт. Шегуват се. Имаме си, да. Да, тази това е като... Виж какво, а може да нямам изява на сцената, за съжаление, но имам голяма изява вкъщи с нея. Не по-малка е тази изява, която я имаме. Добре, а в домакинството винаги възникват разни противоречия. Кой ще почиства, кой ще измие чиниите, кой ще готви. Ама при нас никой. При нас никой. Ами да, никой. Абсолютно това няма. Това е решение на този въпрос много добро. То няма не ни интересува това. Ние сме над тия неща. Вие сте духовни личности, да. То се личи като влечка. Но пък може би си имате някой, който ви помага. И имаме, да имаме. Защо не можеме? Гости имате ли много? Не много. Никак вече. Защо? Имахме много на времето в Драгалевци, когато бяхме и живеехме там. Хората, които нямаха вили в ония години, артисти, такова, идваха непрекъснато. Спомниш ли си? Е, да. Как? Колко сърми съм правила? Да, тогава, зелеви да. Или лозови? Имах лозови, имах много хубави, много хубави лозови листа. Всичките ми приятели идваха, най-вече Славка Славова, която точно 300 листа. Те за цяла зима ми стигат. А Муки, когато ти изстъпи на сцената, Стоянка много ли беше критична? Просто спаднах в ужасна сянка. Да си просто дете на толкова такова известен... Знаменит човек. Знаменит, да. Човек. Те те сравняват непрекъснато. И е много трудно да го достигнеш. А просто това е невъзможно. Това е невъзможно. И тя е била права, между другото. Но аз, нали, с детските си очи, понеже израснах в сатирата, между актьори, между това, виждах нещата с друга се от друга. И това е такава прекрасна атмосфера, нали? Да. Това са хора, които работят с душата, да. Си, хората на изкуството. И ти искаш винаги с такива хора да си обграден. И ти мислиш, че ще станеш като тях, разбира защото си се. Дете и гледаш с розови очила. Да. Но се оказва, че живота не е това. Има други планове. Има други планове. Не, аз не съм от тези майки, които застават зад детето си и казват: моето дете е най-талантливо, най-то и най-уно и не.
Не. Даже обратното. Даже обратното. Но тя има такъв характер, че... А ти какъв характер? Ама и моя, ако беше по-друг... Аз па се очудвам, па за този характер, па как направи кариера. И аз се очудвам. Просто се очудвам. Да. Просто не знам как стана това нещо. Можеш ли да я опишеш нейния мога характер? Мога да я опиша. Да, какъв до е? До някъде, но не съвсем. Но тя е неописуема. Тя е от едната крайност за другата крайност. Или ще е много добра, или ще е много лоша. Средно положение няма. Сега, това го виждам аз вкъщи. Нали, ти ме питаш, но след това има много други неща, които в театъра там хитруваше. Защото е много талантлива. Много е талантлива, но за мен това и костваше много, страшно много. Това е верно. Това беше на много висока цена. Тази кариера е на много висока цена. Всичко е на цена и това е на висока цена. Това не е туката и. Какво даваш? Какво жертваш? От какво се отказваш? Ами какво ето? Детето ми става жертва заради мене, бе. Всички викат, не е майка си, не е майка си. Е, как ще е майка си? Да. Следващата песен ще ни върне години назад. Господин Шишков я подбра специално за вас. За едно по-така аристократично време, малко... Ех, времена, ех, снимки, снимки с черно-бели краски. Заспали чувства в мене дей се бужда, не наранявай бедно ми сърце, че то без друго е наранено. Ти го залюби и го остави, че щом легнеш, погледни луната, там ще намериш моите очи. Сутрин, щом станеш, погледни росата, там ще намериш моите сълзи. Каня едни изненадващи гости, да видим дали ще ги познаеш по въпросът, който... Наскоро му ки създаде биографичната книга «Добра вечер, столетие мое». Двама души книга, така вечер, активно и помагаха в процеса на създаване от самото начало до края. В процеса на създаване от самото начало до края. Кои са те? Освен Муки. Муки я създава с помощта на... Еми, двама души, това е Евгений Боянов и Маргарита Лозанова. Точно така. Да. И те ще дойдат сега тук, Евгений и Маргарита. И въобще не допускаш... Че става дума за много близки хора. Да. Аз държа да кажа, че Евгений на нас ни е близък. Той беше дете, ученик, когато идваше в нощни птици като публика. И даже направи сайта на предаването.
Ако не бяха, те не можеше да са нямат. Как се случи това? Това е чудесна книга. Тя дава прекрасна картина на времето. Много плътен, много хубав разказ. Маргарита ме усети. Човек, който пише за някого, трябва да го усетят. Аз видях, че тя ме усети. Не те ли усетят каквото ще да пишат? И е усети, усети улови. Да, улови ме. Тя ме улови. Това е най-важно. Евгений също, затова сме така близки. Караме се с него, бием се. Той конфликт на личност ли? Аз мислех, че не е. Той не е, аз съм. И при един такъв контрапункт се получава много емоционално и хубаво пътуване. С много емоции. 25 града сте обиколили вече с тази книга. И то пожелание на най-голямата тука. Пожелание на Евгений. Евгений казва, че е пожелание на Стоянка. Не, пожелание на Евгений. Абе, тя ме пита кога пътуваме. Разбира се, без тяхното съгласие няма как да стават тези пътувания. Но искам да направим едно уточнение, че това са безплатни представения. Тоест, вие не сте тръгнали за да печелите пари. Не, разбира се. Ами сте тръгнали за да разкажете една история. И Евгений ми каза нещо много хубаво, че това е първият път, в който Стоянка не играе роля всъщност. Ами да, или то от страшно много години. За първи път тя има контакт с хората и говори за себе си, за своите любови, за своя живот, а не е в ролята на... Не в нечия образ. Да, да. И това е едното нещо, което отличава турнето, а другото е, че входът е свободен за всички. Да. До сега винаги, за да видиш Стоянка Мутафова, трябва да си купиш билет. И това е един жест от нейна страна към вярната и публика. Милата Стоянка. Тази зима имаше един мразовит период. Два дни само с червен кот и забрана за пътуване по пътищата. Точно в тези два дни те имаха ангажимент в Шумен. И тръгнаха. Защото Стоянка никога не се отказва. Играе болна с температура. И тръгнаха в този най-мразовит и най-забранен ден за пътуване. После разбрах от Евгений, че са пътували 7 часа. И той ми каза, аз се схванах. На шофьора му се зачервиха очите от взиране в студа. Муки се умори. Само Стоянка не се оплака. През цялото време ни ободряваше. Ни ободряваше, разказваше ни истории. Имали сте много вълнуващи срещи по време на тези пътувания. Включително сте срещнали твоя астрална близначка. Която е родена на 2 феврари 1922 година. Точно астрална близначка на майка ми. Друг случай на жената с кокичетата. В Горна Оряховица една така възрастна дама, леко превита от тежкия труд, който цял живот е селска жена, нали, тя сама го каза, с много ниска пенсия. Едва ми скачила стълбите на общината, но беше много благодарна първо, че входът е свободен и може да види Стоянка. И донесе един огромен букет от кокичета от моята градина за моята Стоянка и се разплака от вълнение, че вижда, което беше така и за мен много емоционално и за тях двете. Любимото ми цвете е кокиче. А най-невероятното е, че продължавате да пътувате и по света. Здравей, скъпа Стоянке! Искрени поздравления от Чикаго. Нямам търпение, като се върнем лятото в България с Иван и децата, да се видим, да си поприказваме и почерпим, както ние умеем. Много те обичам и до скоро! Тя е абсолютна прима на българския театър, изцяло натурална и актьорското майсторство е нещо, което е вродено. С Петя Романова работим заедно от много години в най-различни нейни проекти, един от които ми се струва и за всички нас е най-сериозният до момента за българите в Чикаго представлението госпожа Стихийно бедствие на стихията Стоянка Мутафова. Тя наистина е стихия. Надявам се да продължава в същия дух. Видях ентусиазма и енергията на тази артистична българска икона Стоянка Мутафова. Радвам се, че ви има и ви желая всичко най-хубаво от тук нататък и за бъдеще за Видене. Има време, да бъде. Стояна, сигурно всички искат да чуят отговора на този въпрос. Ти не можеш да спреш да играеш, нали? Ти искаш да играеш. Да, има нещо такова. Тоест не те кара някой. Не, разбира се. Не. Ти искаш да си сред публиката. Да. Ти искаш да има този обмен. Ти искаш тази енергия. Те обичат хората. Нещо, което на мен много ми липсваше, когато работехме по книгата, аз много се надявах госпожа Мутафова да даде съвети за живота. Как да живеем? В какво да вярваме? И
така настоявах да го има това. И тя ми казваше, ама коя съм аз, че ще уча хората как да живеят. Всеки живее така, както умее, както може. Когато се случише да поговорим по-дълго по сериозни теми, тя казваше, чакайте сега да разкажа някоя щуротия, защото стана много сериозно. Аз много исках да поканим една голяма приятелка на Стоянка, Богдана Карадочева. Богдана, да, да. Разбрах, че сте големи приятелки с Богдана. Ние много се приличаме. Тя много те обича. И аз много изпраща обичам. Своите най-сърдечни поздрави. Благодаря много. И сега ще изпълним една нейна песен, за да бъде и тя по някакъв начин тук духом с нас. Ако до всяко добро същество застане поне още едно, ех, ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, ти знаеш ли колко прави това? Най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам. Щом има някой с теб, с мен и с тях, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай тук така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано. Застане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано, дано, дано. Аз пък научих, че Стоянка има и съвсем млади приятелки. Имам. Да, и сега ще видим дали ще познаеш. Моят таен въпрос е, коя е нейната театрална правнучка? Коя е твоята театрална правнучка? Аз мисля се сещам. Коя е твоята театрална правнучка в Столетие мое? Ти вече ми каза коя. Полин. Полин. Лалова. Лалова. Да. Приятелки, аз съм на 100 години, тя е на 20. Имаме силна връзка. Приятелки. В това няма годините и не играят роля толкова. Точно така. Онова, което е вътре в теб. Какъв партньор е Стоянка на сцената? Тя е много всеотдайна, много помагаща, предразполагаща да и партнираш и винаги е много хубаво с нея, защото е като приятел, да. Както започна разговора и аз я чувствам като приятел, чувствам я близка, не се притеснявам, знам, че каквото и да се случи на сцената, ще се справим, каквото и да стане, винаги се решават всички неща. Тя има такива едни инциденти на сцената. Чували сме как Стоянка падала включително в оркестрината. И пълно мълчание и отдолу се чува, не се радвайте, жива съм. Добре. Полин, аз друго да попитам, понеже винаги, когато съм я виждала, тя е облечена, направена, фризура, прическа, перли, червило, маникюр. Невероятно е това. И аз не знам как го постига, но винаги, когато дойде, изглежда прекрасно и винаги казваме, ма не си пак с нов туалет, нали? Винаги си изчервил тя казва, разбира се, трябва да се поддържам, трябва да изглежда добре. Това е малко силен дух, вътрешен дух. Точно.
който поддържа. Те поддържа осанката някак си, изобщо изправен. Форма някаква. Няма се оставиш. Да, не се дава. Мисля, че в духа си. Както виждаш, не се дава и в кариера, и в нищо. Не се дава. Мисля, че в духа си е на 30. Да, може би. Там някъде. Всъщност, на колко години се усещаш, Стоянка? Мада, бе, не се усещам дърта. Не, духа си е точно като на 30. И даже аз имам своя теория защо младите хора я харесват. Защото много я харесват. На спектаклите салоните са пълни с млади хора. Книгата, която направихме, дойде... Трети тираж има тази книга. Тираж, хора, тук да. За 6 месеца вие направихте голям бестселър. Да кажа, че тази книга се роди заради една голяма страстна мечта на по-големия ми син. Той казваше, ей, ако направим книга за Стоянка Мутафова, това ще е велико. Тя много харесва младите хора. Одобрява. Не е типично за по-възрастния човек. Да. Това ми е приятел. Това ви поддържа, това те поддържа, не, млада. Да, поддържа. Много страдахме ние, когато ви пенсионираха от сатиричния театър. Еми. А обаче все едно ви развързаха ръцете малко, имам чувството. Да. Ти тръгна тогава да играеш, тръгна да. И страната, тръгна по света. Да. Някъде даже в книгата се казваше, добре, че, като станах на 70 и ми потръгна отново. Отново почна. Нямаше да време, не. Аз всяка вечер играех в сатирата. Нямаше кога. Нямаше пиеса да не съм вътре. Нямаше... Полин, вие как се сприятелихте покрай конкретна пиеса и работата си по нея? В пиесата, по време на репетиции, да, те усетих веднага. Какво Полин... усети? Абе, че бамбашка от света. Не е редовно такова. Мой като човек. Като тебе, бе. Мой не, човек. Не, тя не е като мене. Тя е по-възпитана, аз не съм. Най-хубавото е, че можем да си говорим лични неща и да си споделяме, което за мен е най-ценното. Тя на теб дава ли съвети? Щото на Маргарита не е дала съвети. Според мен тя не е такъв човек, който да дава съвети, нито да се бърка, но просто така, като си говорим и за ежедневни теми или за теми, тя е човек, който много е преживяла, има много какво да разкаже. Винаги е много любопитно. Един учебник, както казва. Аз искам да попитам. Аз искам за съвет. Какво трябва да променим в себе си, за да опазим изкуството, да опазим театъра? Стана въпрос на живот и на смърт? Няма нужда от промяна, трябва да запазим себе си. Добре. Да. Окей. Ако търсим промяна някаква специално, това е грешка. Тогава е изкуство на работа. Примерно, аз, например, не отричам, че като дете бях гамен. Просто роден гамен. Да следваш себе си, да следваш сърцето си. Наскоро видях един графит. Ако не знаехте на колко години сте, на колко щяхте да сте? Лека нощ, приятелю. С любов. Вървят ли двама на дълъг път и път да няма не ще се спра. Ще бродят близки по тази земя. А как не искам да съм сама. Ще бродят близки по тази. Да съм сама. Деля